Защита на длъжника, кога ще се прави? Няма такъв, брат. Не е той законопроект. Кога ще го правите? Не по-велик от народа. Нито една банка, независимо от големината на нейния офис и на това как се държи с българите, не е по-велик от народа. Време е ние заедно да оказваме натиск. Нека, елате, съберете се и натръгваме. Време е да спрат да се подиграват с българския народ. Уважаеми граждани, заедно да окажем натиск на по-добро бъдеще. Само когато сме заедно можем да променим нещата. Така може да свалим и лихвите по кредитите, цената на тока, цената на водата, цената на бензина, на всичко, което виждаме, че не е правилно. Време е гласа на българския народ да се чуе. Време е. Нека да очакваме най-доброто. Готови ли се? Срещу безобразното поведение на банките в ситуация на криза. Банките съсипват българския народ, съсипват българската икономика. Това трябва да бъде спряно. Трябва да бъде спряно. Нека да бъде за малко безболбан. Уважаеми банкери! Уважаеми банкери! Чакайте! Мите! Време е да ги навалите и гражданите на гражданите. Няма да допуснем за никакъв гражданин от гражданите да бъде отнето жилището. Нито един имот. Няма да допуснем. За да може всеки един от нас да се възстанови и да продължи. Това очакваме от вас, уважаеми банки. Няма да допуснем имота на нито един гражданин от град Русе да бъде отнет. Как ще се справим? Когато сме заедно. Когато заедно се защитаваме, заедно се обединяваме и се организираме. Няма друг начин. Уважаеми дами и господа, няма друг начин да се справим с тази най-мощна икономическа групировка асоциация на банките. Банк! Време е да спрете да тормозите русенци. Най-отговорно заявяваме, че няма да допуснем нито един имот на българския гражданин да бъде отнет. Няма да допуснем, ще се обединяваме, ще се самозащитаваме и нито един съдия изпълнител няма да допуснем да отнеме нищо от нас. Най-добре очакваме от вас да намалите лихвите и дадете гратисни периоди на 3 години. Това е начина, това е разумното поведение, това очакваме от вас. Да намалите лихвите и българския народ да може да оцелее. Уважаема банка, време е да спрете да се подигравате с българския народ. Предайте на шефовете си, че българския народ не издържа вече и очакваме да спрат да се подиграват с нас. Ние сме в финансова и икономическа криза. Това е форс-мажорно обстоятелство и когато има такова събитие, договорите трябва да се предоговорят. Това ви очаква от тук нататък. Очакваме да предоговорите всеки един договор, а не да оказвате натиск и да се подигравате с българския народ. Срещу високите лихви на банките, срещу безобразията, които вършат, срещу това, че искат допълнително обезпечения, за това, че правят кредити през нощни изискуеми за 2 месеца. Време е това да бъде спряно. Кой ще го спре? Само българския народ може да го спре. Няма друг начин. Няма друг начин. Нека спре за малко тук. Уважаеми граждани, събудете се. Това е начинът да оказваме натиск срещу най-мощните финансови институции.
Това са банките. Виждате, че законите са направени само в тяхна полза, а българския народ изнемогва. Виждате, че в Европа какво направиха, намалиха лихвите по кредитите на 24%, а при нас ги вдигат непосилни лихви. Българският народ е най-бедния, а плаща най-скъпо. Това трябва да бъде спряно. Време е да оказваме натиск. Време е заедно да постигаме промяната. Само когато сме единни, можем да бъдем народ. Когато не сме единни, не сме народ. Тогава един по един ще ни ликвидира. Айде да кажем: заедно! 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 Прямо и благодарение на протестите и благодарение на това, че заедно оказваме натиск. Стоиш отстрани и гледаш. Ако могат другите да се преборят, то и по-хубаво няма. При нас колко са лихвите? 15-20%, а българският народ е най-бедния в Европейския съюз. Европейската централна банка отпуска 44 милиарда на банките, за да свалят лихвите по кредитите. А България долу ги вдигат. Как цялата беше разбит благодарение на натиска? Трябва да оказваме натиск, уважаеми дами и господа. Нека да се съберем тук пред Експресбанк. Тук пред Експресбанк. Тук. Тихо, вкъщи, госпожо. Тук е гласа на народа. Уважаема Експресбанк, очакваме да намалите лихвите по кредитите на 3-4%. Българският народ издържа вече и трябва да разберете, че няма откъде да плащаме. Време е, както в цяла Европа стана, да намалите лихвите и да отпуснете кратки периоди. Няма да допуснем нито един имот на български граждани да бъде отнет от вас. Ще се организираме, ще се самозащитаваме. Това е най-важното. Очакваме от вас разбиране. Очакваме от вас намаляне на лихвите. Очакваме от вас адекватна социална политика спрямо вашите клиенти. Това очакваме, уважаема банка. Провеждаме трети протест и ще наблюдаваме всяко на ваши действия срещу вашите клиенти. И всяка нередност ще бъде предоставена на национални и международни организации. Наблюдаваме ви. Скъпи граждани, заповядайте да продължаваме нататък. Заедно! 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 Само заедно можем да променим нещата, уважаеми граждани! Време е да оказваме натиск, за да променим всичко! Няма как иначе да го променим! Заедно с банките, че нямало картелно споразумение, а Комисията за защита на конкуренцията разпи техния офис и взе доказателства. Всички знаем, че те са споразумяли и вдигат лихвите едностранно. Всички знаем, че те ни тормозят по един същ начин. Как ще противодействаме? Само така вънка на улицата! Заедно! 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 Време да намалите лихвите по кредитите и сме тук да ви кажем, че няма да позволим нито един имот на български гражданин да бъде отнет от нито една банка, от нито един частен съдия изпълнител, от никого няма да допуснем. Ние ще се организираме, че се самозащитаваме. Нека всички граждани, които се чувстват застрашени от банките, да подават сигнали и да се обединяваме, и да се самоорганизираме, да спрем безобразията, които вършат срещу нас. Само така можем да окажем
натиск. Когато сме един народ, когато сме заедно сме силни, време да оказваме натиск. Няма да оказваме това. Само когато сме заедно вънка на улицата сме един народ. Нека да обединяваме усилията си и да се противопоставяме на безусловията на нашата Там много далеко.